Продължаваме с околосветско пътешествие, както обещахме преди рекламите. И една модна дестинация вие ми казахте, аз не съм знаела, че е такава, Исландия. Защо? С какво е модерно? Ами съдя по това, че те са 460 000 души, а годишно ги посещават 6 милиона. И понеже наистина е много малко заселена тази държава, тя прилича някак си на пола поръбена отстрани с някаква шевица. По средата няма нищо там. Космонавтите за Аполо са тренирали като лунен пейзаж, може да си представите какво е там. Само лава и камъни, даже лиши няма. И те в момента строят хотели, защото не могат да поемат всички тези, всяка къща едва ли не е по и къща за гости. Но тя е любопитна заради северното сияние, заради изключителните природни феномени, заради това, че много си тачат природата. Ето сега, например, хората ходят там, много държат да ходят в Исландия през лятото, защото си мислят, че е кучи студ. Ами зимата е 3 градуса, лятото беше 9. Ага. Защото там минава гъл стрима, който топли по някакъв начин страната и ако не попаднеш в някаква люта снежна буря, можеш да посетиш абсолютно същите места, които си посетил и през лято, аз бях през юни и си ходех с пухенка, с ръкавици, още страшен студ беше. като от време на време пробиваше слънцето, а пък понеже минаха а, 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 сега аз видях човек във водата, обаче на около има лед. при колко градуса? Каква е температурата на водата, при която се капя този човек? Нямам става, маледените блокове не се топяха, те просто се късат от ледника, който е в съседство, а човекът направи няколко дихателни упражнения на брега и влезе все едно, влиза в топлите ласкави води на Индийския океан, не знам как го направи. А това е прецедент ли или е всички са такива моржове? Е, не видях други моржове, честно казано. А пък много ходихме по плажове, защото в Исландия и плажовете са природна забележителност. Например, има един диамантения плаж, oh. който... Не, не, нищо общо с тези любими на дамите камъни. Няма освен... камъни, диаманти. Не, не, освен на това, че ледените късове, които се откъсват точно от този ледник, се раздробяват бавно в лагуната и на този плащ, който е с черен пясък, започват да се появяват едни не много големи ледени късове, които на слънчевите отблясъци, ето го, диамантения плащ го виждаме, на слънчевите отблясъци изглеждат като късове диаманти. Да. И затова това е любимото място на много млади хора да предложат брака. Държи в ръката истински диамант, коленичил около него ледени диаманти и предлага ръка, крак и други части от тялото. Какво, от който, каквото може от да какво да, да, карайса, да се раздели да. за винаги. А това целогодишно ли изглежда по този целогодишно начин? Целогодишно изглежда по този начин. Другото, което е... Много ми направи впечатление, ние бяхме през лятото, но си говорихме как посрещат коледа и се оказва, че исла, э, исландците не си подаряват нищо друго, освен книги за коледа. Което Том, ми направи ги, страхотно впечатление. Точно много да ги обичам. Няма нито един, който е неграмотен. 100% са грамотни и 100% говорят английски. И също времено, много ме шокираха, те защото в детската градина учителките ги глубяват, ако кажат майка ти дойде. Защо? Казва се родител едно и родител две, защото не е сигурно дали няма две приели, майки, деш? две бащи, двама бащи и така нататък. И аз си казвам, боже, ужас. Да, да, ние все още сме настроени малко негативно срещу тази нова вълна, въпреки че явно са а, малка държава, те са много в крак с а... Новото време. А както са в крах с новото време, те идват, тяхната политика идва много отдавна. Там продължава да работи най-стария парламент света. Той на хиляда години и никога не е прекъсвал. Като в началото викингите са се събирали на една ливада през пролетта, и са гласували новите закони. Ако някой убил някого на място, са му гласували да. присъда. Не така, убиване бързът и присъда. Давели са го в близкото езеро. И така са възцарявала се справедливостта. И същия този парламент, който има 49 депутати, продължава да работи и до, до днес. Интересно ми беше, че, примерно, министър-председателя, неговото седалище е една старинна къща на етаж и половина и всеки може да влезе. Няма охрана отвън. Да. Може да почукаш и да кажеш добър ден. Аз съм Еди кой си, сега може да е зет министър председателя, но въпросът е, че няма някакво заграждение или нещо такова. И искам на северното сияние да обърнем специалното внимание, което заслужава. Вие видяхте ли го? Ами Существи? не, то се появява през зимата, северното сияние, обаче има един страхотен музей на северното сияние, в музей? който си лягаш на един пуф и след като са ти разказали как се образува, какви природни явления, ти показват видеа с най-хубавите заснети северни сияния, които си виждал през цялото, които са виждали хората. А пък, понеже латинското име на Северното сияние, Aurora Borealis, като всяка жена, има много непостоянна работа. Примерно, даваш една турба пари, отиваш до полярния кръг, спиш в иглу, да. чакаш я три дни, тя не идва, и так му си си тръгнал и тя дошла. Тоест, няма никаква гаранция, че ще го видиш някой път може да го видиш и в Рейкявик. Много е интересно. Малцина са избраните да, да... А, ми, да станат свидетели. не, не са малцина. Има доста много свидетели. Но въпросът е, че е, не, не е много сигурно, че точно когато ти да. си решил да отидеш на среща с нея, тя ще е благоразположена. Добре. И, а, напускаме Исландия, за да. посетим... Отиваме на топло? Още Или на, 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 на... на Не, пак на топло. На топло, на да. топло. Да. От Гърция ще тръгнем, от най-близката до нас топла дестинация. Ще минем през Египет и ще стигнем до Йерусалим. Това е един круиз. Да, Кой това е един круиз, се който се нарича Три континента и нали звучи Три континента. И ти си казваш, ето сега тръгваш от Австралия, Северна и Южна Америка. Да. Не, то наистина е Три континента, защото тръгваш от Европа. След това ако стираш в Египет, която е в Африка. След това в Аждот, в Израел, което е. В Азия и се връщаш обратно през Кошадаса, Кипър и най-накрая обратно пак в Гърция. Но е страхотно приключение. В момента също има, има и новогодишен, при който празнуваш новата година там. Да. Но а, много е хубаво за динамични натури, които нощно време спят и всеки ден са на различно място, откриват нова държава и примерно си казваш, да, да, ама. Кайро не е на, на море, да, обаче порцаите на море. Ако стира кораба, след два часа с автобус сме вече в Кайро и си гледаме пирамиди, фараони. Се пеше в култовата песен. Виждаме момента. Да, и разглеждаме за жалост. Новия музей не е готов. Аз едва ли не тръгнах на този круиз заради новия музей в Кайро. Трябваше да бъде готов през ноември. Обаче ще бъде готов през март, но като го гледах, той е точно до пирамидите. Една модернистична постройка. Абе не ми приличаше много. А тук вижте как е българската група на кораба е посрещната. Обичаме ви! България обичам. Да. <съща> имаше наистина много българи на този кораб. Това и... не е ли до някаква степен и културен шок от а, една култура, от една обстановка, на друга, на трета, Ми... много различни. Не, няма културен шок. По-скоро има някакъв много плавен преход, а... защото ти си на кораба, където непрекъснато те забавляват. Примерно имаше по две шоу-програми всяка вечер и всяка вечер са различно тематични. Има специален амфитеатрален театър. И примерно първата вечер беше трибют на Аба, след това беше примерно плаване за златното руно, а, после имаше какви ли не. А вече сме, да, вече сме в Ерусалим. Всъщност, а, даже е още по-хубаво, защото Аждот е едно пристанище в Израел, където се отива в Витлем, ти отиваш Палестина, за да видиш мястото, където се е родил Христос, да видиш 14 лъчната звезда, Богородица от Дигитрия, след което, понеже проедиш... там, всичко е наблизичко си вече в Ярусалим, където ставаш, ние извадихме късмет и само 40 минути да, чакахме, за да станем хаджии, защото на Боджи гроб винаги е пълно с поклонници. На мен това ми беше третото хаджийство и колкото и да е странно, второто в рамките на един месец. Понеже бях на световната среща на българските медии, която беше в Иерусалим и там станахме един път хаджи, след което след три седмици с кораба отново. Не знам дали количествените натрупвания преминават в качествени изменения, но, но както и да е. Да, това е, сигурно е хубав въпрос. Преди и след има ли разлика? Ми, Особено нещо... след като три пъти сте го преживели. Три пъти вече не знам. Да. Нещо не съм се извисила много духов но се надявам да има някакъв пробив. Това, което виждаме вече е Кипър, това е плажа на Афродита, където се предполага, че тя е излязла от морската пиана. И тук пък също а, идват много хора, да... влюбени двойки. Това е да. плажа на влюбените двойки. Да. И мисля, че не съм пуснала, не помня вече дали съм видала и снимки от а, Кошадаса, където е Ефес, където е къщата на Дева Мария. Тоест на този корист ти можеш да видиш страшно много неща. Бяхме и на остров Родос, а пък тук виждате до къде са го докарали. Там има местни хора, които те съветват как да застанеш, за да целунеш е свинкс. това е бизнес. Но приеха и 10 лева. Тоест те всякаква валута приемат, очевидно върви. И това е бизнес, примерно да сложиш така очилата, че да са на очите на свинкса. После да хванеш така, къде да застанеш, че да хванеш така върха на хеопсовата пирамида. Или така, че да целунеш Свинкса. И това си има специални да. хора, които развиват точно този бизнес. Но наистина, круиза е нещо, което ти изпълва душата, защото е много динамично. Сега Има подобен, който е последите свет, по на Свети Павел и съм решила да го направя. И после пак ще дойдете да ни разкажете. За финал, обаче, искам да а, посетим маврици. О, да! Това е от всички острови, които минават за някакъв рай. Това е, според мен, е рая, на който има много какво да се види. Например, това, което виждаме, са цветните пясъци в парка Шамарел. Той е частен парк. Казват, че когато е застивала лавата, тя е застивала при различна температура. И за това те са, примерно, в зависимост от това, в кой част от денонощията отиваш, но те могат да бъдат от тъмно ли лаво до ярко-жълто. Да. Фантастично е, но това, което на мен ми е направи по-голямо впечатление, е, че да, може да си купиш най-такава малко шишенце с пясък. Когато го раздрусаш, пясъците се подреждат точно така, както са в природата. Най-долу лилав, после червен. И ей така се подреждат сами. И тук учените търсят, примерно, с магнитност, с някакво земно... Н никой не може да обясни тежест, точно. Да, да, тежест. Никой не може да обясни. Е, поне аз не съм прочела някакво обяснение. Ясни. И другото, което, понеже много, много обичам лъвове, животни. Да. Много лъвове, да. Много обичам животни и а, ходих да плувам с диви дълфини, което също си беше приключ Значи див дълфин. Ами не е в басейн. А не е Да, на който като му кажеш така идва да те целуне или като му кажеш така минава покрай тебе. И това съм го преживяла в Мексико и беше страхотно. Обаче тук дивите дълфини, те... Явно знаят къде е шведската маса, защото минават сутрин и сипват няколко товара риба. Събират си и започват е, да тези играят. Не са от най-дивите. Ема не диви са си. Тоест, те казват не ги пипайте. Да. Защото ако се почувства застрашен, може да охапна. разбира Да. Но ти просто си плуваш около тях искам, и има е много приятно. Всяко искам, искам, да, ваше пътешествие да се виждаме, да ни разказвате, да опознаваме света, да се вдъхновяваме с... и да мечтаем. Най-голямо удоволствие на разхождането на лъвове в маврици е най-голямото приключение, според мен. Пожелавам за... го на нашите зрители ами, да се да да го ключително. преживеят. Да. Благодаря ви много за това гостуване и че споделихте тези приключения.